Добре, айде, както искаш сега. Сега чакай да го хубиш. Айде, шарена. Много се замисли. Шарена калинка, литала калинка, шарена калинка, литала калинка, шарена калинка, литала калинка, шарена калинка, литала калинка, шарена калинка, всяко цвете вика, аз съм ти пелика, всяко цвете вика, аз съм ти пелика. Браво! She's nice and Julia, she said. Браво, татенце. Айде. Виж. Бе, Крис! Дена, това ти ли си, бе? Ами, човек да се криеме, мислиме, че... Сто страш Питър Паркър. Я чакай. Чакайте. Виждаш ли ги така? Ето. Виждаш ли така се? Не виждам. Айде кухо. Да се държиш. О, държат се. Държат се. Чакай, аз сега виж. Ето ги само. Аз вече хода без бастун. Ходиш без бастун? Я виж тук кухнята. Я. Леле, какъв си хубавец. Абе, много си хубав, бе. Ей, какъв. Алеле, майчик си. Така пуска пайче. Да, спайзина. А му каза ли се там в стаята, там в пола? Как съм? Но къде ти е маската? Защо върна? Защото какво? Няма да ти оправя етикета, ма. Дени, няма да ти оправя етикета. Чакай, бе. Казвай чао. Чао. Но трябва да си страшен, бе, не така, бе.